Добро утро в събота! Денят започва с замечтан поглед към уикенда. Предвиждаме слънчево и горещо време. В неделя температурите на места отново ще надхвърлят 35 градуса. Днес максималните ще са между 30 и 35, в София около 29 градуса. Ще бъде предимно слънчево с повече облаци в източната половина от страната днес, както и в планинските райони, но ще бъде почти без валежи. Ще духа слаб в източна България и по Черноморието умерен североизточен вятър. Максималните температури на морския бряг ще бъдат от 26 до около 30 градуса. Температурата на морската вода е 24-25 градуса. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Много ветровито ще бъде днес в планините, с умерен и силен, също североизточен вятър. Ще се задържи предимно слънчево, с малка вероятност за изолирани следобедни превалявания. Температурите ще се повишат и максималните по най-високите върхове ще бъдат между 10 и 14 градуса. И на Балканите температурите ще се повишават, в по-голямата част от полуострова ще бъде и слънчево, с превалявания след обяд в планинските райони. Слънчево ще бъде и в източната половина от Европа. Валежи и гръмотевици ще има в северозападните райони от континента. А интензивни валежи и гръмотевични бури се очакват след обяд на Пиренеите. А у нас, освен през почивните дни, ще се задържи слънчево и в понеделник. Ще бъде и още по-горещо. Във вторник и сряда обаче отново ще има райони с проливни валежи и гръмотевични бури, а температурите постепенно ще се понижават. Много над климатичните норми ще останат главно в студио 3 на БНТ. В унисон с горещите теми на деня. Защото денят започва. Останете с нас!